Ще ви разкажа нещо, което буквално ме изкарваше извън нерви всеки ден. Бях управител на банков клон и често ни посещаваха туристи за обмяна на валута. Банката имаше правило. За обмяна на валута е нужен паспорт. Поставихме голяма табела на входа, която го казваше ясно на различни езици. Какво се случваше? Човека влиза, вижда табелата и коментира на глас. Нужен е паспорт. Отива до най-близкото бюро и пита: наистина ли искате паспорт за обмяна на валута? Отговарят му положително. Обикаля всички останали бюра и задава същият въпрос. Отговорът е същият. Накрая застава на касата и подава парите. Касиерката иска паспорт. Следва възклицание с огромна изненада. Ама и паспорт ли трябва? Сега ми е смешно, но тогава ме докарваше до отчаяние да гледам тази ситуация по повече от 10 пъти на ден. А вие как мислите? Правилата трябва ли да се спазват или са само на хартия и ако мине номер? Пишете в коментарите.